Мисля, че съм участвал 3 или 4 пъти. Първото ми участие беше тогава доста силен подиум. Направих с Андрей Гридин и с Наско Кателиев. Мисля, че в следващото му участие станах първи, но тогава мисля, че нямаше нито Гридин участва, нито Наско. Не помня вече кои участници станаха втори и трети, но да, успях да спечеля едно първо място там. И като цяло самото събитие винаги ми е било едно така, може би, защото и първото бягане е по-емоционално и морето там, дето може да се потопиш винаги след финала. Всичко започва там, че Левски и Черно море играеха финал за Купата на България в Бургас предния ден и с приятели се бяхме организирали да отидем да гледаме Левски и след това да се прибираме. Само че те нямаха възможност да ме закарат към Камчия и аз след мача нямах друг избор и просто си хванах стоп и ме закараха до обзор. И там вече нямаше никакво движение, понеже беше към 2-3 часа през нощта и реших просто да легна, да почина в крайпътните храсти. И сутринта ме метна един рибар, който още няма да забравя как цялата ваничарка вонеше на риба, но ме остави там на отбивката за Камчия и оттам си стигнах пеша до старта. Аз си бягах с обувки до тогава и просто като видях, че терена е пясък и вода и съвсем чисто инстинктивно реших, че обувки не ми трябват и си го направих цялото бягане бос. Обаче просто краката са ми, понеже като човек, който бяга непрекъснато с обувки, както на всеки, са му по-нежни краката и след финала ми бяха станали едни лилави мехури, които изобщо не бяха болезнени, просто никога не ми се беше случвало. Просто винаги съм си бягал, като всяко дете в България, тренирах футбол и винаги съм бягал доста повече от моите съотборници. След тренировки съм оставал да си правя кросчета и просто в един момент, като разбрах, че няма как да стана футболист, някакси просто така е дошло да си бягам. Продължих на стадиона, до планината, до близката планина си правех кросчета и в последствие научих, че има състезания по бягане и започнах се записвам. Почти за всяка седмица участвах на състезания, без да подбирам дистанции, километри, денивелация. Просто ми е изключително приятно да бягам сред природата и това ме зарежда много. С жена ми просто решихме да започнем един бизнес, тъй като всяка седмица, айде да не кажем всяка седмица, през 2 седмици сме на такива събития. Ето днес сме в Търново и така ходиме и решихме, че няма да е лошо да започнем бизнес, свързан с продажба на неща за бягане, конкретно планинско и шосейно. При нас може да намерите модели от най-доказаните марки La Sportiva, Salomon, Normal, както и една нова марка за България, Anta. Те са основно за шосе. Формата ми за сега не е много добра, понеже миналата година от август месец до края на годината не бях тренирал изобщо поради малко проблеми, но тази година от началото започнах лека по лека. Точно днес си направих първата 100 км седмица и съм доволен до момента. Формата със сигурност се покачва. Като планове след 2 седмици ще бягам на Коджакая, след това маратон Варна ще пусна. И май месец също Каланджа. И това ми е за пролетта, пък за лятото вече ще видим какви състезания ще подбера, но ми се правят със сигурност повече планински с денивелация.